Здравей! Радвам се, че си тук. Това време е за теб. За твоето здраве, за твоето тяло и за твоята вътрешна хармония. Кръвното налягане е огледалото на нашето вътрешно състояние, на стреса, мислите и емоциите. Но тялото има способността да се възстановява. Тази медитация ще ти помогне да влезеш в дълбоко и спокойно състояние и да дадеш сигнал на своето тяло. Време е за баланс. Метода Силва ще ти помогне да достигнеш до алфа ниво, където подсъзнанието е отворено за промяна. А с помощта на утвърждения и насочена визуализация ще активираш процесите на вътрешно възстановяване. Сега настани се удобно. Затвори очи. Насочи вниманието навътре. Поеми бавно въздух през носа и бавно издишай през устата. Отпусни челюстта, раменете, ръцете. Почувствай как със всяко вдишване и издишване тялото ти става все по-леко. Потъваш в тишина. Умът отихва. Сърцето бие спокойно. Сега ще броим от 3 до 1. И с всяко число се приближаваш към дълбоко и спокойно състояние. 3. Тялото се отпуска. 2. Умът се освобождава от мисли. 1. Навлизаш в своето алфа ниво. Ти си тук. Ти си в покой. Твоето тяло те чува. Представи си, че твоето сърце е в пълен синхрон с ритъма на живота. Усещаш как всяко съкращение е меко, балансирано, естествено. Ако кръвното ти е било високо, представи си как се успокоява. Как съдовете се разширяват леко. Как напрежението изчезва. Ако е било ниско, представи си как сърцето се изпълва със сила и ритъмът му се стабилизира.
стабилизира. Енергията започва да циркулира свободно. В този момент твоето тяло се настройва към своята естествена норма. Повтаряй мислено след мен. Моето тяло знае как да бъде в баланс. Моето кръвно налягане е в идеалната си норма. Аз се чувствам добре, стабилен и в хармония. Аз давам на тялото си любов, грижа и спокойствие. Всеки ден се чувствам все по-добре. Благодаря на тялото си за това, че се възстановява. Почувствай тази хармония. Остани в нея още няколко мига. Ти заслужаваш здраве. Ти заслужаваш баланс. Когато си готов, раздвижи леко пръстите на ръцете. Усмихни се на себе си и отвори очи. Ако нещата, които правим в нашия канал, са ви харесали, то ще се радваме да се абонирате за него и да ни подкрепите чрез своите лайкове, споделяния и коментари. Благодарим ви. Обичаме ви.